Време е да ви кажа за спонсорите на днешното видео. Green Day са вкусни и без глутенови вафли, без захар за здравословно хранене. Вече можете да хапнете вкусна вафла, без да се притеснявате за вашата фигура, приема на въглехидрати или захар. Носете винаги вафла със себе си, така без да разваляте хранителния си режим. Ще можете да хапнете нещо сладко и да набавите енергия. Чоколафа. Без паунва мазнина. По-малко калории. Богата на фибри. Без ГМО. И без MSG. Чоко кето лафа. Без паунва мазнина, по-малко калории, богата на фибри, без ГМО и без MSG. Coconut wafer, без паунва мазнина, по-малко калории, богата на фибри, без ГМО и без SMG. Ако искате да пробвате от страхотните вафли на Green Day, можете да си поръчате от техния сайт, линк долу в описанието. Освен тези вкусове, които ви показах в тази реклама, можете да си вземете още 4 различни вкуса. Освен това имат страхотно брауни и много вкусно шоколадче. Отново повтарям, линк долу в описанието! Абонирайте се и лайквайте. И ви очаквам в следващото видео.